На колко години е потребто? 8. Тия снимка е превод, ние иначе. На 8 годинки кога е кастрирана? 2002-2003 ли беше? А кога започна да се напикава? На 8 октомври. Какво правеше? Като заспи ли се напикава, като върви ли? И то ми е интересно, че по друго време не се напикава, а се напикава така горе-долу по-често на следобед към 3:30. А като спи или като върви? Как? Да, спинка си... Лега и се изпуска. Да, без... Сега, препарата кога го почнахме? Преди колко време? Може да се каже, има един месец. Може да има. А като го дадохме лекарството, поведнъж на ден го даваме? Не, отначало го давахме през ден ли беше или всеки ден? Дава ли се всеки ден? Да, всеки ден в началото го изписваме и после през ден минава. През ден, през два. А ефекта, той всеки ден ли се напикваше? Не. През колко време така се напикаваше? През... да кажа, през ден ми беше... Тогава се напикал най-обилно на пети. А като откак сме дали лекарството... След това, да ви кажа забележителното. Като почнахме, нали, отначало през ден, после през два почнах, и като беше вече през един-два пъти, значи за мое удивление минаха 2 периода на 4 дена. Без да се напише. Да. И към си супер. Ама след това пак така... Започна някой да се поизпуска. Някой път, да, сега скоро... Иначе, откакто го даваш редовно, има ли вариант да се напиква, ако го даваш редовно? Ако го давам редовно, не се напиква. Да. По 3 деления така му давам, да не се увличам по-много. Добре. Значи вече колко месеци или повече от месец? Може да има 1 месец. Добре. 5 или... Телефон, че някой имаше да ми дадеш, да ми освеш. Да. Така ми го кажи на... Да. 886 5161. Добре, благодаря.